Минчо Андреев, централен нападател, понякога и крило Да. на Спортист Бата. За съжаление днес отстъпихте в резултата с 2-6. Какво не ви достигна да вземете поне точка, въпреки че излязохте за победа? Ние достигнахме много пропускаме пред вратата. Може да стане опитно с още млад отбор сме, млади момчета. С времето, надявам се, Успя да се разпишеш, но само веднъж. това не променя нещата. Загубата е загуба. Имаш ли апетит към голмайсторския приз? Не, Все още не. Да кажа, Както се казва, апетит идва с яденето. Въпреки че днес отстъпихте, менеджер Ангел Жеков спомена, очаквайте изненади от Спортист Бата. Бяхте регистрирали 2 поредни победи. В последния момент срещу Барселона Просеник на практика в последните секунди решихте матча. След това срещу Локомотив късмета беше с вас и отново победихте. Да очакваме ли нови изненади от Спортист? Да, ние сме млад амбициозен отбор, който надявам се с времето да се развие. Все повече и повече в Лига Бургаски отбор. Доколкото знам, имаш връзка с Медово, да очакваме ли и там отбор скоро? Дано да станат нещата. Добре, благодаря ти, успех!